Мога да кажа, той не върви. Вие сега го ремонтирате или затваряте само? Не, затварям. Какво да направите? То всичко разбито, потрошено. Ими именно да покажем защо и какви са щетите. Ай, снимайте. Не е камера. Не. Тие лампичките изкъртени. Всичко. Вратата е изкъртена. Кручките обрани, лампата е открадната. Не знам кому трябва, тук е майната си. А другите асансьори как са? Има ли посегателства и там или? Не. Вот занесел тук шмата, за го направим. Я запрошу.